Здравейте на всички в YouTube, аз съм Тони Енчев, до мен са едни много готини хора. Намираме се в къща Ален Мак. Идеята е да ви запознаем с едно много яко събитие, с една много интересна история, но няма да ви отекчавам с дълго начало. Това е зад маската цялата истина. Нали така? Така е. Точно, здравейте на всички от нея. Добре, ако може да се представите с някои думи, първо е така, може да почнем от тебе, по редичката, всеки да каже някои думи за себе си и така. Аз съм Станимир, от Русе съм, обичам си града и го правим основно тук в града, това е фестивал. Трябва да казвам. Да, то реално хората ще да, ти се знаят. Става по за маски фестивал, това ще бъде основната тема. Да, аз съм си от Русе, занимавам се с онлайн търговия и с направата на фестивала. Легална онлайн търговия, важно да кажа. Легална търговия. Колегата е здравейте, аз съм Владимир. Аз не съм от Русе, ама вече 20 години съм от Русе. Откъде си? Аз съм от Исперик. Яко. Но повече от 20 години вече съм в Русе, така че може да се каже, че съм почти русенец вече. Мърсен русенец. Мърсен русенец. Хванал съм акцента. Да. И аз се занимавам с търговия на авточасти и помагам на Станимир за фестивала от много време насам. И това е. Супер. Ами, аз съм Деян, аз съм от Русе. Акана, русенец съм си аз. Чордейкаджия. Чордейкаджия, да. Аз също се занимавам в сферата на авточастите вече много години и отделно помагам на Станимир с направата на фестивала, отделно на всичко сами, водещ на самия фестивал. Вече 10 години някъде сме заедно. И така, обичам си града, обичам фестивала, обичам публиката и това, което правим. Да. Страхотно. Добре, няма как след тази кратка визитка, която направихте, да не задам въпроса, именно как се запознахте. Със сигурност имате някакви истории, кой кого е срещнал първи, къде сте запознали, училище, семейни приятели, познати. Как се запознахте буквално? Аз да говоря или някой да... Не може да почнем от него. Ай, ти шапа. Добре, аз много нямам спомен как точно се запознахме и стана всичко, иначе с Станимир се знаем още от детските години, израснали сме в един квартал, учили сме в едно училище. Чордейка. Знаем там? Да, и той живееш там. Тогава сме се срещали визуално. После с времето нямам точно спомен как се свързахме и почнахме да правим някакви събития. Мисля, че беше покрай сватбата на едни наши общи познати. Оттам така си направихме някаква приказка и направихме първото събитие, всъщност в което той има покани, беше 2014 година, горе на полигона покани ма за водещ. 2015, да, за първи път ма поканиха за водещ. Той и още един негов приятел тогава заедно работиха. А пък иначе с Владо се познаваме някъде от 2010 година. Покрай авточастите, аз като търговец на марка Масла, той работеше в магазин за авточасти и така се запознахме с него. Вече пак те двамата по-отделно са... връзката е много така интересна. Съдбата е искал по някакъв начин да събере, защото аз имах мой колега, който беше негов приятел. И той постоянно ми повтаряше, имам един приятел, така, имате много общи неща с него, една история, втора, трета, вика, накрая взема да запозная. И общо взето той ме запозна, също нямам така пряк спомен от самата ни първо виждане и т.н., но някак си паснахме и нещата взеха да се случват. И така много време вече. Сте си кликнали? Да, става какво да кажа. Марчнали сте. Реално писали запознанствата. Да, но важното е, че... Може би най-вече идеята маска най-обединила до много, нали, защото всеки си има собствени пътища и това е общия ни път, който вървиме от много време, не знам вече. 10 години. 10 години. Супер яко, защото смятам, че нашите зрители ще го осъзнаят как приятели правят нещо много готино и ви извън фестивала сте близки, имате отношения, нали, и така нататък, което е много важно и ви поддържа този дух, който ви позволява пък да правите по-големи неща и по-велики и така нататък. Добре, минахме през най-основните неща, надявам се още някой да нагледа. Те първо идват най-интересните неща, не скипвайте, не се махайте от този клип. Добре, стана ясно, че основната тема е за маска фестивала.
брутално събитие. Аз имах честта да участвам миналата година, за което ви благодаря, че ме поканихте. Уникално събитие, смея да кажа, не само за нашия град, а като цяло за България. И идеята ми е да разберем малко повече за началото. Първо, защо маска и как ви дойде идеята като цяло да бъде с коли. Да, ви казахте, че занимавате, нали, с авточас, така нататък, може би колите са ви страст, но защо маска името и защо по този начин с дрифтове, коли, тунинг и така нататък? Бях на 14 години, когато започнах да записвам хип-хоп в България, в Русе. Бях един от първите, така да го кажа, подрастващи в това нещо, което се занимавахме. Имам записани песни, тогава записах и в Sniper Records и си правих някакви малки концертчета в турне в Русе, си правих по клубовете. Как ти беше името? Стамбето. Така и си останах до сега. И правих партията, организирах си сам, след това виках и Спенс с Димна завеса тогава бяха и Сарафа, бях им правил 2 пъти концерти, бях на 16 години. И така смисъл, занимавал съм се и с ентертеймент и съм организатор от малък. И реално, може би това ми е някаква страст. И след години имах тунинг магазин. И много ми допадат автомобилите, смисъл аз съм фен на тунинга. И имах тунинг магазин и гледа да ги вплета тези неща, понеже в България никой не го прави до сега. И гледа да вплета ентертеймент с автомобили, но за целта сам не мога да го направиш и заедно с тях го надграждаме с годините. Откъде идва името маска? Защо маска? Ако може да ми кажете. Ами аз, както казах, фестивала Маска е от около 6 години. 6 години. 2019 6 години, да, че почнаха да ми се губят вече, не са преплитат години. Толкова. 6. Да, на 6 години. Реално самото име, аз ще кажа, нали, от какво провокирах мене да го кръстим така. Аз съм фен на Борис Брежа и супер много му харесва. Да, и самата маска венецианската супер много ми допадна. И си казах, трябва да е нещо свързано с тази венецианска маска. И гледахме по някакъв начин да е, така да го кажа, многокомпонентно да изглежда самото лого. В бъдеще, ако някой от елементите се махне, да се остане самата маска. Тоест, в бъдеще, ако нямаме концерт или нещо такова вечерта, пак да се остане маска. Ако няма, примерно, тунинга, пак да се остане маска, защото ако е авто нещо си, трябва да се остане задължително авто. Не сте ограничени в едно нещо. И съответно и да може да се запомня по-лесно. Името е доста... Самото име, да. Но като цяло самото вдъхновение дойде от Борис Брежа. А най-интересното беше, че, извинявай, че се прекъсвам, 2019 година Станимир измисля името Маска, нали, за събитието и правим първата маска реално 2019 година. И 2020 година настъпва COVID-а и думата маска става най-популярната дума в цял свят. Цял свят. Да, и беше яко. В смисъл, не, по време на COVID-а не беше яко, но името ни се върза по някакъв начин с ситуацията тогава. Предрекахме. Беше голям спор за името тогава, не знам дали помните. Да, кажи. Бяхме седнали всички и Станимир като каза, ми ще се казва маска. И нали, в първия момент откренаха, пак маска, нали... Каква е логиката, да? Каква е логиката? Еми няма логика, маска ще се казва. Лесно се запомня. Лесно се запомня. Не беше дълъг спор, ама лек спор имахме и накрая стана пак на моята. Диктатора. В принцип, както винаги. Значи има един шеф и той е моят дясно. Лидерски подход има тук, няма шефове. Аз само да кажа, че има голяма вероятност да не го излъчим този подкаст. Също, що го казвам, че ако не го излъчим, никой няма да го чуи дори. Ако ме гледате, значи сте наистина късметли. Това е от вас. Ако четеш това писмо, значи нещо е станало. Добре, може ли да ми кажете всеки един от вас по едно изречение, какво за него е маска? Начин на живота. Маска е много неща за нас. За тебе, ако може... Предимно е пълна лудница. Като цяло. За мен маска е буфера. Това е начина да изляза от ежедневието си и да
вляза в ролята на някой, който винаги съм искал да бъда. Човека пред публика, човека с микрофона, човека, който създава нещо и след като свърши, нали, мога да видя какво съм направил, какво е станало. Просто там си почивам, влизам си в някакъв мой свят. Ако мога да допълня, от разговорите ни, маска е единственото нещо, което ни кара да се чувстваме млади. Да, точно. Да сме обградени с хора като тебе, като режисьора и така нататък. И аз бих казал приятелство. Абсолютно. Даже може би това е една от най-хубавите неща, които ни се случва в маска, е приятелството с много хора, страшно много хора. В годините сме срещали хора, които няма къде да ги срещнем на друго място. Каквито и да са навсякъде. Като Кибрития. Поздрави за него, ако гледа. Кибрития до Калашника. Кибрития е голям пич, да. Много голям пич. Страшно много хора през годините, чак не можем да ги запомним, но всички се чувстваме като приятели. Ви обичаме и ви благодарим. Да, за мен аз съм имал възможността да водя с Александър Санов на една сцена, с Боби от Стар репортер също. Да. Срещали сме се с много... Няма смисъл да ги изброя, ще са много. И артисти. Че изпуснем някой със сигурност. Супер. И гостите, които идват с техните коли при нас, имаме добри приятелства, нали, има хора, които всяка година идват. И това е много хубаво. И се надяваме, че предаваме това нещо и на тях и всички, които дойдат, се чувстват приятели един с друг. Това е една от идеите тези хора да са обединени от това, което обичат и това, което правят. А не да се разделят, примерно, на марки или било или каквото и да е. Това е идеята на маска. Вероятно ще го споменем в напреде, да. Да. По-скоро каква е маска за нас. Да, добре, вече малко така казахте за вас, казахте, нали, за историята на маска и вече може да влезе малко по-дълбочина за самото събитие, защото със сигурност може би ще ни гледат хора, които не са били на маска или не са чували. Нека да им обясним с някои думи какво реално представлява събитието Маска фестивал, с какво се различавате от другите събития, като емоция, преживяване и така нататък. Пак казвам, Маска фестивал е многокомпонентно събитие. Пак и да се повторя на името Маска, защо е. Нали, самата идея е няколко компонента да са вплетени в едно и чрез тях да се направи един общ продукт. Маска е различна, защото първо мога да го гарантирам това нещо, че всички хора, които работят в Маска, го правят от любов. Наистина, от сърце от любов го правим. Мога да кажа, че за нас тримата е, пак казвам, начин на живот. За мен лично мога да го потвърдя това нещо. Но Маска е вплетено тунинг шоу, дрифт шоу, ентертеймент, всичко. Дори детски център сме имали, кино сме имали, цирк и циркови артисти сме имали. Всяка година има различна тематика и през годините сме го правили по съвсем смисъл, нито една маска няма нищо общо с другата. Като момент това ми направи впечатление, супер, бих казал буквално супер шантово събитие. Има супер много неща, цветове, емоции, танцори, коли, шоу-програма, диджеи. Ви сте събрали 1000 неща на едно място, за една вечер. Да, ама е супер трудно да го плетеш, защото може да стане досадно това нещо на хората. Там тези неща също ме интересни. Те не са събрани. Те са вплетени. Ако просто ги събереш, те ще изглеждат нещо, което е така събрано. Докато при маска те не са събрани, те са си едно цяло. Идеята да има за всеки един посетител по нещо. Нали, да не сме насочени към определени таргети. Таргет само автомобили, таргет само ентертеймент. Всеки един човек, който присъства на събитието, да намери неговото си любимо нещо, неговото си аз на нашето събитие. Който обича да слуша музика, нали, покрай концертите идва, обаче вижда и готини коли, вижда автошоу. Тези, които пак са фенове на колите на автошоуто, след това пак остават на парти, слушат музика, забавляват се. Идеята да има за всеки по нещо.
Да не е ограничено събитието, идваш, виждаш ни Дори готини коли, за свършва, да, и всичко свършва с готините коли. Да. Нали, и после вече няма какво да предложим. Ние искаме да предлагаме всичко, да има всичко на света. И това успявате наистина да хванете по-голяма аудитория, защото сега, примерно, ако са само маняци на коли, нали, те ще дойдат хора, но други, когато добавите и други, които примерно не са чак толкова фен на коли, обаче пък покрай нещо друго ще закачете за колите и така нататък. В смисъл, има много интересни неща, които са и за не за крайни фенове, а за по-широка публика, което е готино в крайна сметка. По-скоро, пак казвам, при самото създаване на тия събития исках да вплета ентертеймента с тунинга, понеже пак се връщнах в началото, че аз съм се занимавал с двете неща. И самото доразвиване, нали, малко беше да го калибрираме, бяха нужни и те, нали, да го направим това нещо. Който иска да прави такива фестивали сам, няма как да стане. Трябва да си имате екип, да знаете. И екипът трябва да е достатъчно за да го направи. Защото със сигурност да направиш нещо такова е много трудно да си кажеш, аз сега ще направя фестивал, примерно имам пари, ще си назнача хора, които да им помагат. Нали? От така гледна точка, че да, ще намериш хора, които да ти помагат, но ти ако не го правят от сърце, нямат стори идеи, каузата няма как да стане. Правиш нещо, но трябва наистина да го правиш от сърце. Понеже ние долу-горе сме разделени в събитието, всеки се занимава с нещо. Примерно, моята работа е да се занимавам с артистите, музиката, сцената, ми ме вълнуват тези неща. Драго се занимава... Владо. Владо се занимава с тунинга, с дрифт колите, общо взето той е в авточаста. Да. Станимир се занимава с всичко. Той е ловин. Да, предимно с партньорите, така, кажем и по-сложните неща. Сделките са при него. Но всеки си има неговия принос за събитието и отделно вече. Нали, целият екип има още много хора с нас, които помагат, но нали, за нас тримата. И всеки си гори в неговата сфера. Аз се горя в моята сфера. Интересувам се от изпълнителите как ще премини концерта, нали, самата програма. Той се вълнува дрифтерите, как ще се представят, какви тунинг коли ще има, какво ще... Станимир се вълнува пак за всичко. И всички си горим в работата. Много неща са. Да. И реално не сме чак толкова голям екип. Да, колко човека сте всъщност? Реално сме около 5-6 човека и след това вече се размножаваме на самия фестивал. Доброволци, така. Да, реално аз го захапвам събитието от ноември някъде. Момента, в който свърши едно, започва тогава захапвам няма как да се презентации, идеи. Искаш ли да ти кажа как измислих основата на този фестивал, на Маска Плей в момента, защото още не сме го споменали. Да ти кажа ли как стана? Стреляй. Аз една вечер трябваше да преспивам дъщеря ми. И се чудих какво да правя докато я преспя, защото аз не трябваше да заспивам. И се затворих очите и почнах да си го визуализирам, какво трябва да стане. И реално това, което си го визуализирах, си го записах на телефона, докато я преспивах. И реално хората ще видят какво съм правил, докато съм преспила малката тази година и след това го доразвикне заедно. То в повечето случаи всички маски и събития стават че докато той спи или там нещо прави, измисля някаква щуротия и се почва в нашия общия чат, не се пишат някакви идеи. Днеска, сутринта се събужда и почва да стреля, той трябва да направи. Общо взето всеки път е тъй. Аз заради на всяко събитие, когато започва и когато откриваме събитието, почти не пропускам да кажа, когато нали, казвам за болната глава и казвам Станимир, болната глава, която измисля всичко това. Неговата глава, да. Защото наистина той ражда всичките идеи, му ражда неговата глава, споделя ни ги и ни просто го... Там става. Това е много яко. Доста често има, той няма как да стане, спомням се за Beach Bar. Да. 2019 година ли беше първият Beach Bar? Да, той каза, искам да имаме Beach Bar, а ние правим събитието на полигона ДЗС в Русия. Повечето, особено тези, които са от Русия и които са присъствали да го знаят полигона. Един полигон в нищото, в пустоща, и Станимир казва, искам да има Beach Bar. Ама Beach Bar с пясък, не просто да направим бар, да има пясък. Скефих сам. Да, и първоначално ни как на този полигон, пясък, Beach Bar, в крайна сметка, както винаги, камионите дойдоха. Камиони са с пясък, да. 32 тона имаме с пясък там. Хората искам да им скачат кадри, да видят как им кадри, покритие, искам да има покритие, защото да го осъзнаят. Защото аз не го виждаш, искам аз да ги видя. 40 кубика
пясък. Да ги изсипате, после как се взима този пясък е въпрос? Там да между другото, през годината хората си го обират. До другата година нямаме, че нищо нямаме. И няма пясък там. Аз да кажа пък за него. Ама той пясъка беше на малка основа на бич бара. Да, аз да кажа пък за него. Нещо е най-странното. Че аз му казах, че ние трябва да имаме като тия навеси, като на морето. С балдахини, как са с чаршафите. Шатричка. И му казвам на Владо, викам, човек как ще стане, не знам, трябва да викам някои хора да го строим, ние аз ще го построя, викам, как ще го построиш само. Вика, ние ще го построя. Извика сина си Марк, който в момента е зад. За него. Марк, здрасти. Без него нямаше да се случи също. Двамата за 2 дена му направиха, годинаха това нещо. Рано се, че нямаше вятър. Да. Иначе беше много ясно, да, ще го видите, ако можем да ще го качим, хората да го видят как е изглежда. Няма да го видя. И чеките правихме после автор партията, там осветявахме ги тия балдахини, беше много брутално. Да, последния бич бар се получи много як. Айде да направим тази година. Бич бар, бъде в арената, аз ще помагам, ще строя, ако трябва. Ще кръцим, ще пясък неща да видя. Важно да кажем, че също... Най-кофте е, че после като свърши събитието, само ни тримата оставим да Да, тримата почват, тримата с чиста. Ако има толкова много пясък в арената, просто няма да държим тази година да го приберем. Нали има един лав, приятелите си тръгват, чиниите остават. Абсолютно. Те се случва всеки. И се случва, да. Трябва да изминем. Бургас с метлата. Да. Имаме много, след бургаската маска имаме сте много... правили извън Русе, също да го кажем, Да, правихме с 23-та. Искате ли да ги изборим всички издания, хората да ги знаят? Да, направо почва от първото. Първата маска беше 2019-та на полигона. Защо не почнеш от самото начало? От самото начало. Само за маска ли ще говорим или от началото? за всички събития? Не знам хората какво сте правили. Почваме от начало. Да, и в хронологичен ред. Добре, добър ден на всички. Започвам от начало. Когато нас нямаш. Да, първото събитие. Още не се бяхме родили. Да. Той е Дънкан Маклауд. Първото събитие беше още когато отворих Туник магазина, аз не се задържах да направя някакъв ивент. И първото събитие беше на шоурум в Русе, дискотеката, всички я знаете. Там я направихме, казаше се Автомания. Имаше супер голям интерес, нямаше как да се влезе вътре. Супер много народ имаше човек. Бяхме качили ни мотори горе на сцената. Имаше момичета танцуваха, много забавно беше. Супер много хора и оттам остана фестивалната ми Автомания. След това правихме... Това коя година е? Значи, 2014. 2015 правихме това другото на Сталто и приятели. Да. Тогава се появиха за първи път. Да, тогава се появи чекто. И Владо ми помагаше тогава вече. Да. Тогава си имахме общата раба. Да. За изложи киоск, така да го кажа по модерен начин. Там събрахме супер много народ. Беше на безплатен ход. Аз съм Пак на шоу? Не, на полигона. Това вече беше на полигона. Бях толкова стреснат, защото нямах никакви разрешителни, нямах нищо, просто чухме го направихме, не знам какво стана човек. Това беше тогава. Да, сцената беше един камион. Много аматьорско беше човек. Да, сцената ни беше един камион, в камиона пултове. Камион, и отзаде в ремаркет на камиона, той е такъв соло камион. Да. В ремаркето, пултове, музики, лампи. Като на сватба. Супер шално. Да. Обаче стана напълни с супер много хора и 2017 година решихме да направим Автомания. Тогава имах друг колега, с който го правихме заедно. Направихме го, то беше първият нестандартен голям фестивал тогава. Да, събрахме доста хора от страната от чужбина. После пак правихме на Сталто и приятели фирмено парти. Тогава имах връзка с този бранд. Да. И след това 2019 с всичка сила маска фестивал. Да, тогава вече почва. Да, 2019 в Русе, 2021 в Русе, 2022 в Русе и Бургас. Не, да, точно така беше. Не, 2019 е първата маска, 2020 нямаше. Аз съм загубил хронологията. 20 нямаше. Заради COVID-а. Да. 21 пак маска в Русе. 22 отново маска в Русе, последната на полигона реално беше тя. 22 с бурята, когато... Не, 21 беше с бурята. Да, 23-та го направихме в Бургас и в Русе. Бургас се получи много хубаво.
В смисъл, благодарим на всички приятели, които ни подкрепиха оттам. Благодарим, защото наистина без тях нямаше да се справим. Дори искам да благодаря на един специален човек за нас. Това е Миро, той работеше тогава в една фирма Fresh Support. Той много ни помогна. Той е от Бургас. Да, той е от Бургас. Супер много ни помагаше и до ден днешен поддържаме контакти. Уникален си, Миро, да знаеш. А как избрахте Бургас? Ами, това си, нали ти казах, че всяка година математика. Тая година пак съм много някакви работи. Исках да има море, исках да има супер якия бекграунд. Бургас е една от топ дестинациите в България лятото и на морска гара. Бум! Стана брутално, да. И после вече в Русе. 24-25 Сега, да, реално. На Арена Русе го правим от 23-та до ден днешен. Да. Важно да кажем, че освен готино шоу, музика, коли, така нататък, ви имате и кауза, която е свързана с това хората да карат безопасно по пътищата и да няма ексцесии и така нататък. Така че тази тема също може да засегне, защото със сигурност някакви хора може да им скача в съзнанието, тук дрифтове, високи скорости, това е опасно, нали, пък всъщност ви имате и ваша си кауза, мисия, която да е за безопасното шофиране. Аз само започвам с едно изречение, ако искате да продължите. Безопасността при нас, аз съм малко по-строг към това нещо, към колегите. Безопасността при нас винаги е била на първо място. Ние трябва да сме пример, а не да разваляме дисциплината. Ние сме пример за това как трябва да се правят нещата в правилен начин. Имам голямо самочувствие за това нещо, защото знам, че сме допринесли по някакъв начин. Защото на един човек да помогнем, като даваме пример, ние сме помогнали, ние сме свършили работа според мен. Тия среди ще дава пример на другите. Обяснете, ако искате. Как ги виждам аз нещата? Преди Маска и тези събития, които правим на полигона, нали, говорим специално за Русе, защото в другите градове също са имали някакви обозначени места, където хора да карат. Да. Смея да кажа, че много от запалянковците или тези, които са фенови на моторспорта, не са знаели за определени места, тогава никой не е мислил за безопасност. Ние почваме да правим едни събития на полигон, на затворена писта, така да го кажем. Винаги, дори както той каза на нас, сталото и приятели, първото събитие, без да искал разрешителни за нищо, имахме линейка. Имахме линейка, имаше екип тогава. Винаги е имало екип. И тогава, нали, събитието беше такова, че освен ентертеймента имахме също дрифт шоу. И тогава се почна да показвам на тези хора, че е най-добре там горе на полигона, на дадено събитие, да карат, да показват уменията си, отколкото да го правят в града. Да. И всяка година, когато сме правили събития, точно това на това сме държали и сме казвали на всичките участници, че мястото да карат, да показват това, което могат, е точно на тези събития, където има осигурена линейка, има осигурена дори и пожарна. Публиката е подсигурена, защото винаги сме се старали публиката да е на абсолютно безопасно място. Най-вероятно много хора ни се сърдят, особено на мен, да. Нали, от пилотите ни, защото за мен винаги безопасността е била много важна. И за това нещо дори сме спирали състезание. Много пъти. Публиката най-вероятно ни се сърди, защото сме я дърпали далече от колите, но за нас това е било по-важно. Това е дори като наша кауза. Нашата кауза е хората да не карат по улиците, да не правят бири по улиците, а да идват на такива места, които са предназначени за това, да са обезопасени и наистина да си подготвят автомобил, дори не е нужно автомобила да е някакъв стотици хиляди левове. Могат за по-малки пари да си направят някакъв автомобил и да дойдат да карат при нас. Всеки, който има желание, никога не сме го връщали. Нали? Да, мисля, че с годините дисциплината вече е на доста по-високо ниво, дори при ентусиастите и при всички малко, дали не сме допринесли по някакъв начин, дали нали, други събития и закона по някакъв начин, защото закона малко се промени за тези, които си позволяват по улиците на града да правят. Трябва да е много тежък закон. Да, но със сигурност имаме доста голям принос. Аз също мога да бъда горд с това, че сме показали и сме дали пример на хората и те са напослушали да карат на обезопасени места. Правим беседи заедно с автошколи, с полицейски служители, с дрифт пилоти, които са шампиони дори
мислим, че ако нас не искат да ни слушат, поне от тях могат да вземат някакъв пример. Аз искам да засегна една друга тема, защото лично аз забелязвам много събития, които са подобни на вашите, които правите. Като цяло, какво мислите за хората, които може би заимстват идеи от вас, заимстват концепции и така нататък? Как го приемате това нещо? Може ли аз да почна това? Аз лично се радвам за това нещо, че има хора, които са харесали това, което ние ми правим. И това нас накара, поне мен ме кара да се чувствам добре, че сме показали нещо, което харесва на някой. По този начин ние виждаме, че тази идея харесва на някой. Нали, до каква степен вече се справят, това нещо публиката може да го прецени, не сме ни хората, които ни можем да дадем оценка, но аз лично съм доволен, че има такива събития и все повече и повече се случват, което е хубаво. За мен е чест смисъл, наблюдаваме тук последните няколко години, дори последните 5 години, сега обаче стана вече по-така, да го кажа, концентрирано, нали, взаимстват по някоя малка идея от нас. Сега дори се правят на 80%, дори да не кажа на 90% подобни фестивали на нашия, което наистина ме кара, се чувствам супер добре, че по някакъв начин сме им въздействали на тях и те вземат от нас нещо и го предават нататък. Аз така се чувствам наистина. Да, мотивираме хората. Да. Трябва да се чувстваме като мотиватори. Да вземат и нощен дрифт нямаше доскоро и нощен дрифт почнаха да правят, развиват го. Просто не го копирате изцяло, защото изглежда смешно. Това искам да кажа аз. Дори много големи... На 100% е смешно. Ще го кажа така, да не прозвучи. То всъщност какво да прозвучи грубо, като нали, те така са се наричали. Така да кажем автосъборите. До преди години автосъборите, понеже аз съм ходил на автосъбори, представляваше, събират се там много коли, всеки показва, ако има готина направена кола, някакъв проект, нали, показва си проекта, събират се, има някакво каране, дрифт или драк или нещо такова и това беше. Все по-често вече виждаме, че съборите всъщност почват да се казват фестивали. Нали? Това беше първото, което се забелязва. Там нататък всеки един събор почна да надгражда. Дали ще извика някой изпълнител, дали ще направи бар. Почнаха да вкарат ентертеймент. Почнаха да вкарват ентертеймента, който ние развиваме от самото начало. И общо взето, може би действаме като мотиватори или просто даваме идеите как тези яки събития да се доразвиват, защото наистина има в България огромни събори, правят се почти навсякъде, които събират страшно много хора, които се правят с пак страшно много труд и е хубаво, когато и те се развиват. И е много готино, когато някога виждаме, че допринасяме за развиването на всичките тези събития, защото няма как да сме... винаги са го избягвали. Аз заради това ти казах, че отначало, извинявай. Отначало, нали, ние ако бяхме тръгнали да правим стандартния автосъбор, кой ще да нагледа нас, нали, реално. А когато е вплетено ентертеймент и автомобили, изглежда много по-различно. И се радваме, че този ентертеймент те го дръпнаха по някакъв начин и го интегрират в тяхните събития. И по този начин, може би, много повече хора могат да се докоснат до това нещо, защото примерно ние го правим в Русе. И малко хора могат да отделят времето да дойдат тук. А по този начин, когато е разпръснато в цяла България, малко или много стига до повече хора. А какво мислите за хейта? Има ли хейт към вас? Хейт, винаги ще. Винаги ще. Но това е движещата сила, както всеки знае, нали. Ако някой не те хейти, значи ще си направил. Абсолютно. Да не кажем, че има хейтери, които след всяко наше събитие изливат страшно много хейт в социалните мрежи. И когато наближи следващото събитие, почват да ни пишат, нали, и да се молят да участват пак при нас. Така че хейтери винаги ще има. Да са здрави. То във всяка една сфера има хейтери. Ама са повече хората, които са доволни, щастливи, идват с усмивки, така че... В крайна сметка пък и ние не сме безгрешни. Допускаме грешки на събитието. Няма как всичко да е перфектно. 5% хейтери на 95% доволни хора по никакъв начин не могат да ме влияят на мен лично. Може би отначало малко повече са
Засягахме. Нормално. Да, коментирахме си ги, беше ни кофти с годините. Да обръщаме пък на всеки хейт внимание, понеже нали, хейта може наистина да сме сгрешили. Ако е градивна, не, това има разлика между критика, градивна, да, но въпреки всичко, все пак трябва да му обърнеш внимание. Примерно, ако се казали, няма достатъчно таблетни, примерно, това е градивна критика, която ви дадеше точно повече. Но ако някой ви каже, нещастно си, какво правите тук, просто сипи едни. Ама най-смешното, че не могат да отвучите ти окажат нещастник, разбираш? Ще го кажат на някакви супер интриганти, там в смисъл ще направят някаква голяма интрига, виждам ги по бензиностанции наляво дясно и мълчат. Никой няма ми каже в очите това нещо. В всяко едно издание вие вкарвате и благотворителни кампании, инициативи. Защо го правите това нещо и какво може да видим сега на новия фестивал 2025? Ами, още не съм се занимавал и с бизнес, не бях се занимавал още с бизнес и с нищо друго. Правих кампании имаше едно време Дом майка и дете, което е в дружбите. Събирах дрехи, втора употреба и памперси за децата. Това беше през 2012 година, мисля, че. И това нещо супер много ме зареждаше. И почнах да го правя всяка година, 3 години подред го правих. И след това, като почнахме да правим тези фестивали, исках да го внедря по някакъв начин вътре в фестивалите. И това нещо стана като традиция. Помагали сме на домове, на каузи на хора, които са в неравностойно положение, хора, които са събирали пари за операции, трансплантации и така нататък. Присъединявали сме се към други събития, само нали, да подкрепим по някакъв начин. Това нещо го чувствам аз лично като награда, т.е. удовлетворение. Не знаеш, смисъл, не знам, ти си го правил най-вероятно нещо подобно, но самото чувство след това, като свърши фестивал и знаеш, че си помогнал на някой, да се чувстваш супер шампион, разбираш, много яко чувството. Поне на мен така са ми въздействали тия събития. В смисъл тия неща в събитията, които ги внедряваме. И ще продължаваме да го правим. Стига каузата да ни докосне по някакъв начин, някой друг ако мога да каже, аз това от мен за... И за нас винаги е било важно да имаме някаква кауза, на която да помагаме, но никога не е била на първа линия тази кауза и покрай ние да градиме всичко. Да. Просто сме го чувствали, че трябва да го направим и го правим. И това е хубаво да го кажем на хората, да видят, че чудо не е само фестивал, той има много слоеве под този фестивал. Нали? Ето казахме приятелство, кауза, ваше лично удовлетворение, ви го казахте, че се чувствате млади и така нататък, но ето има и такъв тип кауза, която е по-смислена от всичко друго, за да помогнеш на някой друг с нещо подобно, което е велико. Но никога не сме изпъквали с това нещо. Да. Никога не сме слагали, че го правим за кауза или за нещо друго. Да, и не сме се били в гърдите, нали, вижте на какво правим. Нали? Мисля, не е било акцента при нас. Ние обичаме да помагаме тихо. Това е едно от нещата, които са запазвани за нас. Опитали сме се през годините да дойдат външни хора, нали, да видят наистина, че е реално това, което правим, защото винаги има едни съмнения в такъв тип. Да. Но никой не е горял в това нещо като нас и затова сме се го оставили само за нас. Не си знаем какво правим, не си знаем на кого сме помогнали, не искаме да го афишираме това нещо. Просто не искаме хората да ни харесват или да не следват, защото правим такива благотворителни акции. Искам да не следват заради ентертеймента, заради фестивала, който създаваме и всичко, което се случва там. А пък ако правиш добро, благотворителността, тя просто чувстваме са длъжни да я има. С това, което правим, да можем да помогнем на други хора, които пак имат нужда. Да не вие като акцент, основно един вид да няма само съжаление. Когато правиш нещо добро, може да го правиш тихо. В крайна сметка ние сме благотворителен фестивал. Нали? Ние сме фестивал да забавляват хората, но имаме винаги тази кауза да помагаме. Добре, ето тази тема е хубава и сега може да прехвърлим към следващия въпрос. Кой реално ви подкрепя вас? Мисъл, ако може да ти каза за човека от Бургас, нали, ако може да изкажете благодарности към фенове, към спонсори, приятели, смисъл, дори нали, може да не казваме имена, но ако след може имена да се кажат, но така на кого сте благодарни? Аз искам да благодаря
понеже те са много, аз няма как да ги изборя. Искам наистина да благодаря на хората, които са ни помагали от сърце, хората, които са ни усетили по някакъв начин, знаят, дори хората, които и рекламират при нас, знаят, че парите им няма да отидат на вятъра, а ще направим всичко възможно да надградим този фестивал и да сме полезни по някакъв начин. Не знам, може би няма да спомена никой в момента. Имаме един човек, който доста години ни е закрилял, може би близките 7 години. И ако не беше този човек, реално нещата в Русе можеха да ни продължат. Най-вероятно той ще разбере кой е. Да. Искам много да му благодаря. Всички благодаря. Обичаме се да знаеш. Ние ще не искаме да споменаме имена. Ние, ако тръгнем да благодарим на всички, които са ни помагали през годините, цялата серия трябва... Няма да пропуснем някой. Просто цялата серия, цялото време ще отиде да благодарим, защото наистина хората, и не само хората, организации, цели организации са много, които са ни помагали за тези всички години. Аз пък искам да изненадам и искам да благодаря на всички, които са напредали през годините, защото благодарение на тях пък станахме много по-силни и се научихме да не вярваме на хората и да се справяме сами, така че много ви благодаря на всички. Абсолютно. Без вас нямаше да сме това, което сме. Абсолютно. Продължавайте да нас повече. Позитивите се изграждат от негативите за мене. И винаги трябва да погледнеш нещо негативно, да видиш ползата от него. То винаги е урок. Абсолютно, да. Добре, кой е най-забавният от вас тримата? Аз не съм. Всичко обича да съм. Аз обикновено съм. Обича да забавляваме, аз си как това нещо ни кара, се чувстваме супер млади, въпреки че вече сме по 40. Това нещо ни кара да се чувстваме млади. Всеки си забавен с това, че си при нас, ни кара да сме млади, нали? А кой е най-умният? Никой няма умен. Владо. Да. Той е балансиран. Не се допълвате перфектно. Окей, може ли да разкажете някакви забавни случки от фестиваля? Минахме през по-тежки теми, по-забавни, всякакви. Искаме вече малко да караме към да завършим нашия разговор, но с нещо по-смешно или интересно. Някаква случка, ако може да ни кажете от през годините, която ви остава така в съзнанието. Интересна, готина. Страшно. Ние оня ден си говорихме за Бургас. За Бургас. Понеже рекаме, че Владо и балансьор е най-умния. Той е, може би, най-търсения по време на събитията. По време на събитията, които и да са, аз просто си намразвам името, защото от всякъде се чува Владо, ти къде е Владо, ти какво трябва да стане Владо, не знам с какво. Координатора. Да. В един такъв забързан ден в Бургас трябваше да се ходи с едни бусови, да се прибират някакви неща и както винаги само сина ми с мен винаги. Нон-стоп е с мен тогава. И си караме забързане на някъде и само слушаме радио, тогава излъчвах на живо. Power FM. Поздрави на вас. Се чува само Чъкито нещо коментира по микрофона. Забравя да се случва на живо, това цялото Черноморие слушат Power FM. И се чува само, къде е Владо? И направо да сляза от буса. Нашия буса и защо чува. Аз не съм се изключил микрофона и явно имал някаква ситуация. Къде е Владо? Къде е Владо? Аз няма да забравя една много забавна случка. Един наш познат приятел на мен, приятел на тях е познат. Той отговаряше за електричеството на самото събитие. Жишкаджи. Да. Той главният електротехник. И гръмна таблото по едно време на фестивала, импровизирахме по някакъв начин. Ние ще правим откриване. На вечерта правим откриване. И откриването е с народна певица, наредени мотористи. Зарядата е почти готова, обаче певицата трябва да си спее нейната песен. И тя почва да пее. Обаче в средата, примерно, на песента, таблото гръмна и сцената, всичко гасва. Направо таблото подскочи цялото, и хората смисляха, че импровизация. Че ефект. Да, и бягаме, търсим, клякаме там, пускаме бушонка. Тук мотористите се усетиха, веднага почнаха да дават газ, Владо фърчи с зарядата. Много бързо се реагира, даже повече хора не разбраха какво стана. 90% от хората не разбраха, да знаете, падна тока. Да, падна тока. И
нашия главен енергетик, после идва и му вика, Ти в крайна събитие. ама тока ли падал, вика, брат. Човек, ние чакахме да претлакаме цялото събитие, той дори не е разбрал. Ти си говориш, разбравяме си как сме реагирали, как всичко си замазал, нали че падал тук и той, кога е падал тока. И те не, смисъл стана като инцидирано, да, обаче... Ефект и дефект има такава приказка, да. Успяхме да го задържим събитието на крака. Да, тогава беше кошмар всичко. Всичко беше кошмар на полигона. Моята най-забавна случка, тя не знам всъщност, тя не е забавна, тя е трагична, но вече като се връщам назад е забавно, даже оня ден пак се говорихме за това. 23-та година беше 100 кила. Извикали сме 100 кила. Той ще е главният изпълнител на вечерта. Да. И при да излезе той да пее, имаме танцори, хип-хоп танцори. Един клуб, който е от Разград, на Иван, поздрави на вас. Танцорите Феникс, нали така бяха, да. Феникс. И той ми е дал флашка с музиката за танцорите. 3 танца трябваше да играят. И на флашката е написал обаче танц 1, танц 2, танц 3 на музиката. И ми я дава. И аз трябва да пусна музиката, танцорите вече са на сцената. Пускам музиката, пускам песента, която се казва Танц 1 и започва песента на 100 кила и Лора Караджова. И в този момент песента почва, танцорите почват да танцуват. Аз нямам представа, че песен 1 е 100 кила и килата идва при мен и почва да ми се кара. 100 кила идва при мен. И почва, ко правиш, братле, който и аз да взема да си ходя, викат ми пускате тук те моите песни, аз да косам ви и става някакъв страшен скандал. И той е прав между другото. Той е прав. И аз съм мъча да му обясня, че нямам представа, че нали, това е негова песен. При мен се води Танц 1, обаче той е такъв супер разерен. Трак 1. Трак 1, бе. Да. Не, пиш Танц 1, Танц 2, Танц 3, нали. Да. Той ми ги номерирал. Да. Почувствах се много зле. Наистина се почувствах много кофти в тази ситуация, защото за мен беше чисто излагане. Аз така в старанието си да... Важното е, че килата не разбра и всичко мина както трябва. Да, в крайна сметка той разбра, че нямаме вина за това нещо. Урок се взехме. Само да вметна, че това нещо се случваше точно когато за първи път дроновете бяха при нас. Да, и ние всички бяхме толкова много изнервени, защото тези дронови бяха пристигнали много скоро. И никой не знаеш какво ще се случи с тях. Човека, който го правеше дрон шоуто, пак искаме на него да благодарим. Тази беше някаква ситуация такава, дали, въпреки че беше много сериозна. Аз много се стреснах, защото той беше готов да влезе колата и да се тръгнете. Толкова много се ядоса да се случва. Вика, аз се заминавам, викам, сега този човек се тръгне заради мен и заради тази песен, цялата се стоя подявалите. Поздрави на Клада, той е приятел. Килата майка. Беше уникално парти на вечерта. С кръка на човека, с протезата, как игра. Мале! Това беше едно от най-силните ни. Човека беше топен. Това беше на полигона. На полигона, да. Всъщност последната маска на полигона беше с... Хората знаеш, че сме труса, нали? Труси сме да знаете. Труси. Добре, какво ще има на маска Play 2025 година? Кажете нещо, може да зададем малко да надъхаме хората, които не са си купили билети. Всъщност, има ли още билети? Билетите почват да изчерпват се дори. Като топъл хляб вървят. Да, като топъл хляб вървят. Тая година пуснахме VIP билети. Да, чисто експериментално, но хората искат наистина някакво място, където да им е по-спокойно, да си наблюдават фестивала, да няма дечканица. Решихме, нали, защото миналата година имахме оплакване от това нещо, решихме да предоставим тази опция. И реално хората ще могат да се разполагат на широко. Преди да кажа концепцията, искам да благодаря отново на зала Арена Русе за 3-та година вече го правим там. Искам да благодаря на община Русе, която ни подкрепя от до и така да го кажа, винаги са били съпричастни и супер много са кефили на това, което правим. На фундация Русе град на свободния дух. Направо, наистина, смисъл, нямам думи, човек, наистина много ви благодаря. Много ви благодаря, а самата концепция тази година е... Страшен филм. Страшен филм, да. Страшен филм. Главата какво е родила главата, мозъка? Аз обичам да пазя всичко в загадка до края. Нещо тънко. Можем да подгатнем, очаквайте тази година да се чувствате с едно сте на филм, че гледате филм на живо
и че участвате в него. Всеки един ще го усети това нещо. Ще има много ефекти от световните сцени, гарантираме, че нивото ще бъде брутално, гарантиран световно ниво. Аз го казвам с ръка на сърцето. Датата? Датата е 4 октомври, град Русе, зала Арена Русе. Ви? Нещо? Ай, малко дайте ви. Няма какво да кажем. Или ви не знаете той. Все така негова заявка, не само трябва да го изпълним. Ще гърмиш. Не, да кажем друго. Може би аз да се кажа пак по моята си част. Кажи си, накрая ще има отново парти. Нали? Там сме. Да. След филма... Миналата година доста успешно беше между другото. Миналата година Дитракс, много те обичаме, тая година отново е с нас. Партито след страшния филм продължава с Дитракс, отново на сцена. Тая година сцената ще е малко по-различна. Направили сме я, както в момента е разчупено. Но до там. Няма да издаваме. издаваме. Наистина искам хората да го усетят, да го видят по някакъв различен начин. Обещаваме да е много яко, както всяка година. Мисля, че се справяме. Така че усети си настроението. Доброто настроение. И самото изложение. Горе усмивките. Има настроение, това е идеята. За изложението ще ни казахте, че сме вътре в залата. Кажи си го ти. По моята част. Тази година ще има много коли, които ще бъдат изложени и вътре в самата зала през деня. Пак да благодарим на зала Арена. Наистина трябва да сме благодарни, защото някои въобще ни са връзва на защото това са хората, които ако ги няма тия хора, няма да има маска. Ако някой да ме подкрепи като залата и така нататък. Значи ще бъде вътре, буквално вътре. Ще има и вътре, и навън. Тази година ще сме навсякъде в залата. Стараем се да изглежда наистина професионално. Максимално. И се гордеем, че ни се равнява с събитията, които се правят в Европа. Супер много благодарим наистина. Мислите ли стъпите извън България? Ето. Ами да, имаме такава идея. Следващия въпрос беше точно за бъдещето. Да, имаме така идея, имаме запитване от чужбина, дори от развитите държави в Европа, но не мога да го спомена на този етап. Ако се реализира това нещо, ще го споменем. Наистина не мога да го кажа. Страшно, защото и когато Станимир каза отиваме в Бургас, пак звучиш страшно. Да. А сега че в Париж, как звучи? Пожелавам го от сърце, наистина това е мега яко и смятам, че точно... Аз искам да те питам нещо пък те, защото никой няма да пита, те само да ме питаш, да. Най-след някой да ме пита нещо. Как се чувстваш наистина на този фестивал ти? Кажи си наистина тръпката, която да усети ти. Аз реално съм за фестивал, го знам, но никога не съм оцелил момент да мога да дойда, дори като гост. Обаче ви ме поканите миналата година да участваме по някакъв начин и успях да се потопя в самото събитие. За мен такъв тип събитие не съм преживявал никога, още повече, че аз взимах интервюта, докато човек дрифти с колата и аз съм вътре. Това е скандално, аз никога съм се представил, че мога да взема интервю на някой пилот, нали, който в същото време дрифти и аз съм вътре, такъв му задавам въпроси, скандално. Има кадри в вашия канал, така че хората могат да видят моите видеа, които снимах тогава. Но като цялото събитие имаше супер много хора, атмосферата, точно това, което най-много направи впечатление. Че има много неща и това е, че ви сте вкарали супер много неща, но не е някакво просто много неща и те не са взаимно свързани и някакво шантано, а по-скоро е много неща, обаче работят заедно. Това много ме изкефи и мина е така за един поне през мен. Да. Аз не случайно го питах, защото ще отгърна още малко за веста. Тони Енчев ще бъде един от водещите на Маска фестивал тази година. Аз даже не знае. Сега ти го казахте на вас. Шегувам се наистина много било. Аз, понеже за 10 години съм понатрупал отпуска и тази година ще бъдем двамата, нали? Ще се позавъртя малко. Айде ми оттам да виж. Ето, благодаря отново за втора година. Много ни допадна. Много ни допадна. Супер, аз видях теста за зареждането в твоите очи миналата година. Обсъдихме го с колегите, то не всички бяха за тебе. Оценявам го много. Да, точно такива хора трябват със сърце. Буквално всяко нещо, което правя е с 100% желание, както съм тук и... Гарантираме ви го правя от сърце, супер истински, какъвто го виждате там и тук е такъв. Оценявам много. Значи ще се видим отново. Пак. 4 октомври. 4 октомври. Чао от нас. Там съм аз. Прибърза. Още една дума. Още финална дума искам всеки да каже по едно изречение към нашата аудитория. Здравейте отново. Първо, защо да дойдат?
Ако искате да ни подкрепите по някакъв начин, заповядайте. Ако искате да се забавлявате по някакъв начин, заповядайте. Ако искате адреналин, заповядайте. Това не е целта. Ако искате да срещнете други хора, които горят във вашата идея, искате да сте едно цяло, заповядайте. Аз ще го кажа по малко по-различен начин. Вместо да стоите във вас, да ви мирише на пушак и да ви е шумно и да се чуете само как да пишете в социалните мрежи колко шум дигаме, по-добре излезте, елате при нас, опушете се, забавлявайте се, после пак пишете в социалните мрежи. Няма смисъл да стоите вкъщи. Може пък и да не се промени времето ще е хубаво, да, поне елате да видите какво толкова пуши там и шуми. Бъдете част от нас. Страхотно. И по-едно значение конкретно към хората, така от сърце, от вас, към тях, не за фестивала, просто е така нещо да им кажем. Бъдете себе си. И внимавайте как карате по пътищата, не е място за състезания там. И се забавлявайте малко повече. Никога не е срамно да потанцуваш, да се усмихнеш или да викнеш вау! И аз ако мога да кажа нещо, много благодаря, че ме да поканите в този подкаст да бъда вашия водещ. За мен е чест и към самата аудитория, както каза той, бъдете себе си и ценете свободата, защото това събитие за свободните хора, тези хора, които вярват в яките идеи, в готните емоции, така че подкрепяйте такива хора, които се опитват да правят нещо такова, защото не е лесно. Със сигурност не е лесно и доста това имате на плещите си, но това е пък готино, защото имат някаква мисия и някаква цел, която следват. Да. Подкрепете ги, виждаме се тази година 2025, Маска Плей, 4 октомври. Айде! Абонирайте се там, нали се пак в YouTube. Камбанки, абонирайте, коментари, оставете коментари, ако искате, може даже да направим един подкаст от фестивала, нещо да замислим. Да, и да благодарим на Хотелски комплекс. Ален Мак, Русе, заповядайте тук, много е яко, вайба е много яко тук. Вместо парк Липник се намира и тук наистина се едно сме в планината. Абсолютно. Лягаме да спим след малко, лека нощ, ние бъркаш правим, тази справи. Почва банкета, почва, живи, Чао, чао. зад маската, това беше. Да ставаме.